Здравейте, драги зрители! Ето, че пак дойде време да се чуем. Така, не съм отбелязала, може някъде да се повторя кой съм чела, кой нема. Ще го прочета пак, но не съм го чела. Според мен съм го заглавила селянче и пак селянче. Умно, но с опит. Може да предизвика много присмех от някои, но истината си е истина. Съпругът ми почина и чакахме 40 дни и трябваше да тръгнем с децата за града, в който те бяха избрали за живеене. Да, но пред семейството ми имаше толкова неизвестности, аз никак не съм доверчива. И като нямаш в този момент и пари и работа, а неизвестности колкото щеш. Най-напред голямата си чанта сложих пирони различни, шпаклата, мистрията и четката. Знаех, че аз ще бъда майсторът. Така и стана. Върху масата слагах стол и стържих тавана от напукването и замазвах дупките. Аз боядисвах таваните по 5 пъти, докато побелеят. Носех си и веро, и прах, и телчета. Само бях забравила парцали за миене. Разчитах на това, че имах представа как става. С много повече труд не успявах. Следващото подред, което съм писала, е озаглавено според мене. Майка ми беше много лоша. Моите родители бяха много против, че не съм била послушна. Омъжих се не по тяхна воля. От 4 деца само на мен не са правили сватба. Никакви помощи, дори с това, с което са могли да помогнат. Роди се първото ми дете, живеехме на квартира в града и аз реших да отида на село при нашите. Първия ден след изписване от родилния дом. Бебето само го погледнаха. На другия ден помолих майка ми да ми покаже как да къпя бебето. Каза, който си има бебе, да си го къпи, и си отиде на работа. Недоумявах. Прибрах ли ги на топлата вода, взех си бебето и обратно в града. Сгрешила кого да плаши. Стар фронтовак плаши ли се отново оръжие? За нула време ще го разгадая. Нима, ако не бях сигурна в себе си, щях да започна и работа на полето. До 1 май трябваше да съм произвела разсада и за тютюн, и за зеленчуци. Да съм посадила 3 декара тютюн, плюс 1 декар фъстъци, плюс 1 декар овошки, картофи, лук, чушки, домати и така нататък. Ако вали дъжд или сняг, на строежа. Домашните задължения допълнително. Ако имах случайно малко време и недостатъчно да ида на поле или на строеж, плетех на една кука или бродирах за чиз на дъщерята. Гладех и гащи и чорапи. Това е селянчето. Може всичко. Умора не знае, даже и сега. Изкофяла бабичка, без бензин в кавички и крайно развалена кола, пак в кавички, но не се предавам. Много ми помага логичното мислене и задължителния анализ на свършената работа. Сигурно някъде съм писала, но пак ми се иска да напиша. Като деца не ни даваха да садим фъстъци. Било прецизна работа. Разгиле, поигравахме си под някое дърво, но като ми се наложи да ги съдя, вместо на купчета по 3-4 зърна, аз пълних дъното на редовете до порозовяване и само леко заривах. Старите работнички, вече мои колежки, ми се смееха. Страхувах се, но бях сигурна, но време
нямах за опити. И като новобранец кавички в тази област, такива фръстъци се родиха за приказ. И много, и едри. Набрах 44 чувала сухи, изчистени и сортирани фръстъци. С парите от тях купихме цялата дограмана строежа, 14 врати, прозорци, дъски и паркет, благодарение на логиката и смелостта. И пак се повтарям, но си мислих, колкото повече майки, толкова повече деца ще родят и отгледат. И майките бяха наистина много, но и децата бяха невиждани по брой и тегло. Много семе, много корени, много фръстъци. Логично, нали? Така, продължавам. Впрочем, айде ще прекъсна. До тук ще прекъсна.